Така, здравейте на всички потребители, аз съм Скруф и това е кандидатурата ми за Play Minecraft BG Doom. Така, сега, това е моята къща, построена на креатив и много ме кефи и тази овца ще умре. И тази също. И онази е там. Не можах. Така, няма значение. Много ме кефи къщата. Да. Изчакайте. Дов. Бек. Така. Така, сега. Тук отвънка оградките, ето. Тук са оградките. И тук ферми за крави и за прасета. Ето за такива прасета. Тук изглежда така отзад. Е така. И да, започнем първо с това. Това е беседка с каминка. Примерно вечер излиза семейството и на топло там, няма да е на студено. И така. Тук това съм го направил все едно го затопля и тук се спуска топлата вода и бам! Крипър с колице. Чакай да учите тези лайна. Така. Крипър с колице. Тук шезлонги. Така. Извинете, ако чувате телевизор, това е много яко, като саксийка с много голямо цвете. И това съм се наканя да го убия. Така. Сега. Това съм го направил лампички. И да започваме отвътре. Така. Да махнем картинките. По-яко с тях. Така, тук е кухнята. Кухненско отделение. Тук хладилниче. Сори за лага. Тук печки. Печете нещо, ала-бала, дървета. Не знам какво правят в кухнята, но в кухнята има дървета. Тук храни. Тук такива глупости. И тук идваш на масичката и се подслаждаш с една тортичка. Така, сега от тази стая това е като телевизор. Това е телевизор, не? И тук идваш отстрани и си го пускаш и почнеш да гледаш, нали, сещате се. Неприлично за малките деца. Опа, сори. Това беше като билярдна зала. И да, сори, че го щупих, просто по рефлекс. Тъй сега. Това е вторият етаж, във всеки ъгъл така, има диванче и там също. Опа, тук забравих да сложа, сори. Надявам се това да не е грешка голяма. Тук компютърче, от тази стая тук си приказват, примерно, семейството си, четат си книжки, ала-бала, така много въображение, тук два компютъра, така. И си изгаси точната лампичка. Тази стая гледат, тук си имат, примерно, нещо и гледат гората, тук цветя, така. От тази стая нещо като библиотека. И тук си четат, тук също четат. Така, тук примерно зала за разпити, за психоложки и такива глупости. И тук ендърчестове. Тук нещо стана фейл. Така, сега от тази страна. Тук пак същата, само че по-тясно. Тук енчанти. Тук руди, мисля, че бяха, да, руди и обсидиан. Така, тук библиотечка. Така. Да, мисля, че е това. Надявам се да ви е харесало. Да, чакайте, това е мината. Така, ако се чуете, що съм копал толкова много, грешите. Идвам тук. Опа! Остава тук. Я да дойдем до тук. Айде до тук. Бум. Сет. 0. Опа. Нещо станало. Така. И да. Надявам се да ви е харесало. Дано ме приемете. И... Чао!